беше пак на кино, а трябва като мама да станеш домакиня. Добрата твоя Леля и целият ни род отидоха в неделя, единствено в неделя на пъстото хоро. Мамата с хубава чичо иска да съм като я. Много, много да не тичам, да не чувам моя глас. Четая или уча, аз пак се забавлявам. Понякога се случва, дори да прекалявам. Вкъщи нямам мира, е само през деня. И радиото свири, намирай като свири.